техни излъчване, с което печели публиката по цял свят, дори и у нас, въпреки че ние сме малко ревниви по отношение на световната гимнастика. Някак си от години сме свикнали, че нашите гимнастички са най-чаровните, най-пленителните, но дори и тук Сабаева има своите големи почитателки. Анна Бесонова в момента. Втората по сила украинка, която обаче победи световната шампионка Тамара Ерофеева в вчерашния многобой. Тя получи по-високи оценки от Ерофеева на всички уреди. Ако има гимнастички, които могат да послужат за образец, за изящна форма, така съвършеното тяло на гимнастичка, това са и двете украинки. И Бесонова, и Ерофеева имат тела като статуетки. И всъщност това е голямото им предимство. Разбира се, ако техните треньорки Ирина и Албина Дерюгини ме чуят как говоря за тях, може би ще се обидят. Не искам да кажа, че двете украинки им липсват другите качества, необходими за голямата художествена гимнастика, но това е първото и основно впечатление, което правят те. Впечатление и факт, който не може да се каже нито за рускините, защото и Алина Кабаева, и втората рускиня, която е тук на турнира МТЛ Гран При, Зарина Гизикова, която ще видим веднага след Бесонова, не са от най-високите. 26-550 е оценката на Алина Кабаева. По-висока от тази на Елизабет Паисиева. И трябва да, така, да се настроим на вълна, че Кабаева трябва да направи много груби грешки, за да може някой да я победи.